За тестото, шоколада и маслото се разтопяват на водна баня. С миксер се разбиват и яйцата, захарта и бурбонската ванилова захар. В купа се смесват брашното, какаото, бак пулвера и солта. Заквасената сметана се разбърква с содата. Към яйцата се добавят разтопените шоколад и масло, както и сметаната с содата. Разбърква се. Накрая се слагат и сухите съставки и се разбърква много внимателно с шпатула. В дупките на тава за мъфини се поставят хартиени формички за мъфини. Тестото се разпределя в тях, като се пълни до 2/3, заравнява се. Пече се в загрята на 180 градуса фурна за около 18 минути. Охлажда се. За глазурата, маслото и крем сиренето се разбиват с миксер. Към маслото и сиренето се добавя пудрата захар и се разбива. Инстантното кафе се разтваря в 30 мл гореща вода. Охлажда се. Шоколада се разтопява на водна баня, не трябва да се прегрява. Към маслената смес се наливат разтопения шоколад и кафето и отново се разбива с миксер. Охладените мъфини се покриват с глазурата с помощта на пош. Украсяват се с търготини от шоколад. Опитайте нашето предложение за шоколадово изкушение с Своги. Открийте вашия сладък фаворит в сайта на шоколади Своги. Или качете авторска рецепта със снимка и играйте за страхотни награди.